За бърсте сте достатъчна само капка кръв от пръста. Резултатът е готов след 10 минути. Те не могат да бъдат надеждни за отхвърляне или поставяне на диагноза в ранния етап. Ако имате симптоми в момента, по-сигурното да изследвате с PCR гърлен или носен секрет. Бързият тест обаче може да ни помогне да разберем дали сме били заразени с COVID-19. Те по-скоро показват в миналото, ако ние сме боледували преди 3 седмици, преди месец, от някакво заболяване инфекциозно с сходна клинична картина на COVID-19, дали това е било това. И имаме ли в момента имунитет за този вирус? По този показател резултатите от бързите тестове са около 90% достоверни, твърдят производителите.